Подмамващи. Да, виждам. А какво продават вътре? Не знам, не съм виждал. Аз само хамстер съм виждал. Не, там само не се качвай. Не пипай. Ау. Елате тук да видите. А тук какво е? А това е, ако си купиш нещо да пиеш кафе. Тук има и кофемоли. Виж! Онзи моята. Мога да разбера каква е тази играчка. Късти. Чук. Не така да е, Даре, колко пъти да ти кажа, че така не са правили, ле? А, добре. Това е било басейн. Това е било басейн. И много следовно, че бяха разрушили този ресторант, ето вече пак има ресторант. За първи път виждам ресторанта, хора.